Здравейте отново, приятели! Днес пак ще играем Roblox. Грани пак. Това ще бъде втора част на Грани. Това ми е последно... Това ми е последно видео на Грани. Това ще бъде видеото последно на Грани. What? Кое е това, бе? Хора, не знам какво се случва. Защо? Май Грани е лефнала. Вот. Не ме гледате, хора. End. Защо съм само аз? Добре. Oh, yes. Вижте, хора. Той е един мой приятел. Къде е тази Грани? Ето ги. Бягайте, хора! Той е тая Грани вече. Не! Бягай от къма. Бягай, ма! Хора, вижте колко е грозна. Бягай, бе! Ето е. Майко, пате! За малко да ме хване. Не! Майка. Не, бягай, бягай, бягай. Как се мъчи да ни удари. Бягайте, бягайте. Ай. Чук. Не. Да видим дали ще ме хване мен. Бягай, приятелю. Бягай, бягай. Еко. Бягай. Няма да можеш да ме хванеш. Не. Yes. Добре, аз ще се махна от тук.
Майко, извинявам се, хора. Лесна работа. Как ще се махна тук? Затваряме. Не, хора. Ма не. Не. Тя не уби всички. Хора, тя не уби всички. Хора, защо няма други? Не. Хора, защо мразя да играя после грани? Защото винаги почти сама с грани. Между другото, ние играем само двама. Ти домираш. What? Абе, хора, само аз ли съм? Тая игра не е починала. Добре, убих. No. Дано да не съм пак аз грани. Yes, бе. Хора, не се знае дали това ще е последна част на грани. Между другото, сега да видим къде е Грани. Няма. Абе, what? Какво ми правиш ти, бе? А дали може да правим от емотес? Между другото, май Грани къде е? Ще да говорим. Ами, хора, къде е тази Грани, бе? Аз пикъв. Така все още. Става ми тръгваш. Хора, да играем на друго, бе. Изглежда, че играние няма. Чакайте, хора, че имам топла седмица. На тази игра ще играем. Изпуска нещо. Сега да кажа нещо друго. Или да кажа... да не кажа, какво щях да кажа. Изпуска газ. Щях да кажа.
О, хора, ето, вижте какво си направих. Ес, хора. Това е много яко. То ще свършва ли? Ей, как му би тази звъна? Как му би тази вълна? Аз дори не забелязах, че мога да си купа. Що? Абе, хора, кой ми стана на мен? Аз ли съм проблем или нещо друго? Ако искате, хора, ми пишете как се пишеш и да играем заедно. А се пише така. Хайп 4 ООО 1. Еми хора, мисля да приключим този видеоклип. Обичаме ви и моля ви, абонирайте се, за да можем да правим giveaway на 99 дни партито в моят сервер. И то, и лайквате, и да лайквате видеото. Живи и здрави хора ви пожелавам да сте и това от мен. Чао!